Навършват се 20 години от кончината на големия български писател и патриот академик Николай Хайтов. Той остави ярка следа в литературата и постави основите на съвременния национализъм в България. Хайтов е роден в Родопите, в село Яврово, израства в крайна бедност, завършва с отличие лесовъдство в Софийския университет и работи като директор на различни горски стопанства. Прочува се с високи резултати и с това, че осигурява на работниците си безплатни униформи и храна и им построява жилища. Комунистическите ръководители в онова време се вбесяват от успехите на Хайтов. Очернят го чрез доноси и успяват да скалъпят съдебен процес срещу него. След 3 години дела, Хайтов доказва, че е невинен и се отказва от лесничейството. Започва да пише и скоро става любим български автор. Сборникът му диви разкази е преиздаван над 50 пъти на десетки чужди езици. По сценарий на Хайтов са заснети емблематични филми, като Козият рок и Мъжки времена, както и сериала Капитан Петко Войвода. Десетилетия наред Хайтов се бори да докаже, че гробът на Левски е в църквата Света Петка Самарджийска в София. Предизвиква невиждан за времето си научен спор с Българска академия на науките. Доказва своята правота и до края на живота си се бори да бъде поставена паметна плоча, че там е препогребан апостолът. Волята му е изпълнена едва през 2012 година, благодарение на НФСБ и телевизия СКАТ. При живе Хайтов подкрепя патриотичната линия на медията и я нарича най-българската телевизия. Тази телевизия, съвсем определено казано, работи с грижа за България, с обич за България. Има в нея нещо така родолюбиво в най-хубавия смисъл на думата. В годините на прехода Николай Хайтов пише публицистични творби, в които заклеймява безхаберието на политиците и негативните процеси в новата история на страната ни. Неговите патриотични завети следват телевизия СКАТ и Национален фронт за спасение на България.